Здравейте, деца! Днес ще се запознаем с сезоните. Сезоните са времена от годината, които периодично се менят в определена последователност. Всеки сезон носи своите отличителни черти и промени на времето, животните и природата около нас. Сезоните са 4 на брой и сега ще ви разкажа за всеки един от тях. Хайде да започваме! Есен. През есента листата пожълтяват и падат от дърветата. Тревата изсъхва. Прелетните птички се събират на ята и отлитат на юг към по-топлите страни. А мечката се подготвя за зимния си сън в своята бърлога. Есента плодовете по дърветата озряват, като например круши и ябълки. Събираме реколта от краставици, домати, чушки, орехи и лешници. Есента често вали дъжд и времето застудява. Вече се обличаме по-топло. Слагаме затворени обувки, чорапки, дълги панталонки и пуловерчета. През есента тръгваме на училище. Зима. През зимата времето застудява още повече и от небето започват да падат първите снежинки. Дърветата са останали съвсем без листенца и всичко се покрива с пухкав бял сняг. Зимата мечката спи дълбок зимен сън. Коминчетата пушат, а дечицата хващат шейничките и отиват на пързалката румени и засмени. Зимно време навън е студено и мразовитият ветрец пощипва блузките. Преди да излезем, се обличаме много топло. Слагаме ботушки, палтенце, шал, шапка и ръкавички. През зимата са любимите ни празници – Коледа и Нова година. А на вас, дядо Коледа, какви подаръци ви донесе? Пролет. През пролета сякаш всичко се пробужда за нов живот. Времето постепенно се затопля. Първите предвестници на пролета са кукичетата. Те надничат снежните си бели чашки изпод снежните преспи. Зелени връхчета тревичка се показват от почвата. А пъпките по дърветата се разпукват и от тях се разтварят свежи зелени листенца. Дървета, цветя и храсти, всичко зеленее и цъфти. През пролетта прелетните птички се връщат от топлите страни и огласят околността с звънките си песни. А вие кои прелетни птички познавате? Браво, деца! Точно така! Прелетните птички са щъркелите, лястовичките, славейчетата и много други. Мечката и тя се пробужда от дългия си зимен сън. През пролетта празнуваме баба Марта и си закачаме мартенички за здраве. Лято. С лятото идват горещите дълги дни и много време за игри. Децата излизат в дълга лятна ваканция. Лятно време дните са горещи, а нощите топли и всички прекарват максимално много време навън. Ходим на излети в гората, плуваме в морето, строим пясъчни замъци на плажа. А вие какво обичате да правите през летните дни?
През лятото озряват ягодките и черешките. Колко вкусно! А след това озряват джините и пъпешите. Лятно време се обличаме с леки дрехи, блузки с къс ръкав, шорти, момичетата с роклички. А на крачетата обуваме сандалки. Слагаме шапки и очила, които да ни предпазят от жаркото слънце. Често тичаме боси по полянките и събираме цветя, с които се кичим или правим букетче за мама. Днес заедно научихме за сезоните. Интересно ли ви беше? Кажете ми сега, кой е любимият ви сезон? А защо този сезон ви е любим? Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Така ще може да научите още много интересни неща с мен, вашият приятел Алек. До нови срещи!